Няма по-добри, трака пръскаха ръби. Истинското сътвори, който мразиш кърви. Знам много възсърби, поредното възариби. Не издържаш, чак не се търпи, само нашето се върти. И си мислиш до кога, ти с така ще продължават. Публично са гаврят, да, и ва унижават. От репки тука бол, неадекватно разсъждават. Ще се прибираш гол, въх дали се ебават. Всички се покриват, изгревските се задават. На ушите не нашиват и пак не назалавят. Работи си деца, нуваш ги, те ги правят. Дей да се надуваш джи, ще заравят. Жените ви отново, да, го легавят. Кои за думи ти си питам, ще се изправят.